Купуването и продаването на гласове е престъпление. Коалиция Обединени патриоти, Национален фронт за спасение на България, Атака и ВМРО откри на 1 март в Свищов предизборната си кампания за 4-ти Великотърновски многомандатен избирателен район. Изборът на Крайдунавския град за старт на кампанията не е случайен. Тази година се навършват 140 години от освобождението на Свищов. От тук започна освобождението на България и от тук ние започваме нашия път към Нова България, каза водачът на листата, доцент Милен Михов. Повече от четвърт век тези, които ни управляваха, искаха от нас жертви в името на ценности, в името на обещания. Повече от четвърт век закриваха нашите училища, нашите болници, нашите казарми, нашите предприятия, нашето селско стопанство. Днес ние казваме, нашите ценности са преди всичко. Нашето благоденствие, нашите деца и нашите родители са нашата ценност. И няма и не може да има други по-ценни неща от тези. Това ни прави силни. Това ни прави убедени. Само преди 2 години и 4 месеца никой не вярваше, че може да се роди патриотичния фронт. И тези малки, там незначителни партийки могат да влезат в парламента. Само преди 30 години никой не вярваше, че Патриотичният фронт може да се обедини с Атака. Те все още не вярват какъв резултат ще покажем на 26 март. Подценяването на Обединените патриоти е слабостта на противниците на България. Ние се обединихме не за постове, не за министерски кресла. Тях можехме да ги имаме преди 2 години. Можехме да ги имаме преди 3 месеца. Само както в приказката за стълбата си затворим очите и ушите. И да се откажем от това, което искахме. Днес сме на избори. Не защото ние искахме невъзможни неща. Не защото 300 лева пенсия и индексиране на минималната пенсия, индексирането на пенсиите е невъзможно. А защото искаха го други. Защото някой иска да управлява сам държавата. По свой образ и подобие. Ние подкрепяхме 2 години и 3 месеца управлението на ГЕРБ и реформаторите, подписали се под едно споразумение, от което те абдикираха миналата година. Защото точно в това споразумение беше записано, че правителството ще работи активно за повишаване на доходите и за вдигане на пенсии. 2015 година беше трудна година. Фалирала банка, разплащане на заем. Но 2016, когато и правителството, и статистиката отчитаха ръст на приходите, ръст на брутния вътрешен продукт, ние казахме, сега е време да се направи нещо за народа. Тогава те ни казаха, че това не може и ще съборим държава. Днес същите тези, господа и дами, в своите предизборни платформи обещават и по-големи пенсии, и по-големи минимални заплати. Днес от телевизия, от медии, от всякъде ни внушават, че мача се играе между 2 отбора. Между сини и червени. Между ГЕРБ и БСП. Останалите нямат значение. С това те искат да ни кажат. Ние 27 години управлявахме, вие не ни харесвате, но ние ще се поправим. И от утре ще бъдем други хора. Да,
матча се играе от два отбора. Но отборите са ясно разделени. Отбора на тези, които ни доведаха до това положение, отбора на тези, които имаха властта и не се промениха, обещавайки ни днес промяна, и отбора на онези, които не влязаха във властта, но запазиха идеята за промяна. Тези, които не отстъпиха от своите обещания. Такива са. Втория отбор е отбора на Обединените патриоти, не ФСБ, Атака и ВМРО. Защото ние, когато кажем, изпълняваме обещанията си. Дали ще бъде подкрепа на пенсионерски спортен клуб или за пенсии, ние си държим на думата. И народа има правото да избира между тези, които лъжат и тези, които си държат на обещанията. Нашата цел е не да се молим и да убеждаваме така както 2 години и 3 месеца, а да казваме какво искат хората и какво трябва да стане в страната. Нашата цел е 2 мандата в Великотърновска област. Ние имаме ги и можем да ги постигнем. Можем да ги постигнем, защото истината е зад нас и е право делото ни. Вие ще прочетете всички програми на всички участващи в изборите. Вие ще сравните това, което обещават, с това, което са обещавали. И вие ще откриете, че в програмата на Обединените патриоти няма съществена промяна. Други да обясняват защо бяха за плоския, а после за другия данък. Прогресивния данък. Защо смятаха, че са невъзможни повишаване на пенсиите, а сега са възможни. Защо бяха против реформа в армията ни, която да я направи действително сила, такава каквато я знаем. А сега говорят, че ще връщат военното обучение, ще връщат казармата, ще правят трудови войски. Нека те да обясняват защо преписаха като изоставащи ученици програмата на Патриотичния фронт. А отговорът е ясен. Защото те наистина са изостанали от времето си. Времето е друго. За съжаление, тревожно. Граници се променят на държави. В Крим, в Косово, Турция е в гражданска война, Гърция е финансова криза, Македония е пред разпад, света е разтресен. Този свят, както са ни учили възрожденците, ние можем да разчитаме единствено и само на собствените си сили. Време е България да се възправи. Време е българите да се възправим. Защото нито Анкара, нито Вашингтон, нито Брюксел или Москва ще ни оправят. Те много дълго време ни оправяха. Време е да вземем съдбините си в собствените си ръце. И аз съм убеден, че на 26 март с номер 17 в интегралната бюлетина ние ще направим голямата следваща крачка в защитата и възраждането на България. Време е да се обединим. Обединените патриоти са спасението на България. Да живее България! Купуването и продаването на гласове е престъпление.